Кои сте вие, кажете? Давайте. Вие сте. Давайте. Туша класик, квалификация 1 за категория елит, подбор Rexby Sharks. Штангите ли първо? Линиите, айде. Чакай. Два са до тук. Да. Пускай. Пусти. Чакай, държа. Повече от 3. 3,20. Чакай, ме хвана. Метър и 50. Метър и 60. Така. Метър и 40. Сега щангите ли? Трябва между тази линия, Между кое ли? между тази и другата разстоянието. Ами... Че го натисне с нещо. Айде. Ама трябва после Тя няма стигна. Чекай, не знам да се. Да, дърпай да видим колко ще избъде. Оп! 5 До тук метра, е до пет. тук линията е повече от 5 метра. Не, пусни я там. Мите! Що сменяте щангата? Дай я! Пусни го. Не се виждат програмата, добре. Така. Ето. Да. Така. 50. И от тук... Елате, Добре. стигаме от тук до... Това е после щангите. Откъде до къде са трябва? Тук до лоста ли? От тук Не, до кое? до където ще камера. Ами така да държиш тук. Това ни е така, да. Си майката. Ето тук е 5 метра. 5 метра. А ние имаме... Пусни малко. Пусни. Ето. 5-6 метра имаме сигурно. Това са Лостовете и дай щангата сега. Дайте дъмбели. Има ли дъмбели? Да бе, да. Добре. Дай щангата. Така. Я да видим. 20. 5 Петичка. отвътре. 15. 15. 15. 5, ела. То цветовете се виждат. 5, а и щипки има. Щипка. 5. Ето тук. Вижда ли лък? Зачистим. Ако не от другото Я виж от другата страна. Вижда ли се? Снимай го. Добре, поне се вижда. 15, ето вижда се. Чакай. Айде, фокусира вече. 2,5. Добре. 10 10 кг. с щипка. 10 кг. 2,5 щипка. Този. Има, вижда се. Чакай. Ето. 20 с щипка. 20 с щипка. Сега дъмбелите и тях ли трябва? Сега. Да, те ще са в кадър винаги, така че... 22,5. 22,5. 22,5. 22,5. 15. Чакай, 22 и 22. Така, айде, слагайте я и нагласете да се вижда. Айде. Кога сте готови, кажете да натискам.
Нали е добре така? Готови ли сте? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай. Гергана, ти ще им броиш ли? Браво! Две минути до тука. Чакай! 23, 24, 25, 26, Мите чакай, 27, 28, направете още едно, 29, 30, айде сега пак, 30, айде. Мите чакай, за да направите едно повече. Айде още 10. Едно. Две. Браво. 3. 4. 5. 7. Дръж ми там. 8. 9. Врати следно и излизаш. 10. Браво! Това е пръста. Браво. Едно. Браво. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Браво! Браво! 8. Браво, Емилия. 9. Айде последно за Яни. 10. 3 минути и 23. Супер сте. Перфектно. Ай, момчета! Браво. Хайде само 10. Чакаш. Едно. 2. 3. Браво. 4. Браво. 5. Браво! Ай, не остана! 6. Чакай дете. 7. Айде 3. Давай. Айде, хващай с 3. Яни, бърз 3 са. Давай. Не остана. Давай. Тепа. 6. 7. Айде, Яни! Изадай. 10. Айде. Браво! Браво, бе. 4-0-3 напускане на щангата. Ходиш.
аз имам. Има още време Капитанът си говорих с... Нали на петата минута е почивката? Каза дали да го докарам тях. Вика, че трябва да се продължи много. Почивката почна. Почивката почна. Може имаш само два. Пиши бройките, те ще режат. Те ще режат това. Чакай минута и 10. Имате почивка още. почивката. Да, още една минута почивка. Защото аз като може да бъда Макс. Да, имаш още минута. Една минута, да. Не се кафи. Браво. На 60. Идеално. Или техника, или глед. 30 секунди. Не знам къде да чука да ми е Ай, Янче. проблема. Толкова ме страх горе, че не мога да това е проблема. 20. Десет. 5. Аз знаех, че трябва да го няма ти беше агнета, ако си дява. Както се случва обикновено. Да, трябваше да мисля, да може да... Браво! Все 5 последно. Браво. Супер! Айде, так. Арамите. Браво, бе! Леки си. Браво, бе. Браво, я. Има някакви драми с... 8:35. Имате още много. Деветата минута почва. Имаш много време, да знаеш. Хайде, 12 2 минути и половина има още. Айде, яко.
сряда събота, просто ти не ме интересува колко си неща. Трябва да се витам, ако нямаш някаква работа. Аз се класирам. Да, това в началото. Минута и половина имате. До края на 12-та. Още 2 минути ще чисто. Знам, че ще спите на Тя ми кресна, като ми казах, Няма така категория 35 плюс Макса на гимнастиката да ти честно говоря. В принцип дават поне мъсъл да им беше да. Но той си ги направи според мен, за да Добре, да година да се започва. Имате 2 минути. Сега почва почивката. Той наличва да 5 метра. Една минута още имате. 8-4. 4. 6. Тази е готина, но малко бързо. Готина, да. До 30 секунди. Е, пак 30. Нищо друго за сега. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, газ.
да тръгнат във въздух и цялата си изгуба всички силата, само да изстреля нагоре. Не пада по нея и заради него почне. Колко той ме обещаваше един месец, неща, шли и почне. Да, бе. Говоря за жонката. Стой се сега, кой беше почва да се идваш? Айде, нещо му обещаваше. Защото аз нали, като почне да работя, аз че в четвърта къде. Вместо че в четвърта идва неща. Штанките така, че трябва да пробваме. Браво! 4 минути имате още. Идеални сте. Аз пробвах, но мен не отвори нищо. Само отвори който не е по-свая. Аз ще кажа, съм почва всичко на сигурно. Засилвай, мярка, браво. Като свинга засилвай. Браво. Три минути имате. Не ги броша много да бързо. Чакай. Чакай. 2, айде. 3, 4, браво. 6. Пускаш бройката, нека да ги броят много. Две минути имате. Браво! Еми! Браво! Айде Айде още едно! Дърпай! Браво! Една минута имате. Айде, толкова бай. Може едно повече. Не, точно си бяха на гърдана. Едно. 2, 3. Само, че две са направени. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30! Айде, Яни, последно. 20 секунди. браво! Айде да ги свършим. Айде, затваряйте ги. 10,
Едно. Край! Браво, момчета и момичета. Няма, щангите трябва да. Ей, нещо. Това само да не падне. Няма да стане. Той стана. Женска щанга. 5,5. Една десятка, втора десятка. Пет, 10. Яни, ти на тая един опит направи, нали? Да. Чакай, На че... 60. Да. 60, да. Сега на тая щанга първи опит беше вместо тая десятка имаше петичка. И успешният опит беше на 102,5. Това е 1,25. Имаше петичка, 20 диск. И чай, че пада камерата, бе. 15. От тази страна 2,5. Успешният беше на петичка вместо десятка. 20 диск и 15. Това е. Спирам.